Термаж. Една процедура. Лифтинг ефект с термаж. И хигиена на живот. Даже това тъй исках като да попитам, кожата... дали ефекта може да се удължи, ако се може, грижим по разбира някакъв се. особен Кожата начин за себе си. първа реагира на всичко, което се случва в организма. Ами със сигурност. И среда, и... Така че мислете позитивно, хранете се с нормални храни, ползвайте старите рецепти на бабите, защото те знаеха в понеделник какво да се готви, вторник какво да се готви, сряда какво да се готви. Така че, ако искате да имате хубава кожа, контактувайте с позитивни хора, мислете позитивно. Чакай, само в кои случаи се препоръчва наистина? Ще видим реклама след това и ще продължим, но само в кои случаи се препоръчва? Безоперативният лифтинг се препоръчва при всички случаи на отпускане на кожата, на лицето, на тялото. Това е единствената апаратура, която е сертифицирана да работи върху самите клепачи. Това става като се слагат в окото едни специални лещи и може да се работи върху самите клепачи, горния и долния, като по този начин се изглажда леко кожата на клепача, повдига се, отваря се окото, така че... Това е проблем, който сега смяташ, че само оперативно може да се Точно така, да. Това е прекрасна процедура за хора, които не искат да се подлагат на оперативна интервенция или пък имат някакви противопоказания, алергия към опойки и така нататък. Но това не е процедура свързана само с възрастта, отпускане на кожата, защото една жена след бременност или напълняване може да си направи на тялото. Да, точно така е. Когато, примерно, сте отслабнала драстично или пък кожата на корема, да речем, се отпуснала след бременност, можете спокойно да направите тази процедура на безоперативен лифтинг, защото има прекрасно въздействие върху кожата на корема. Стяга се, поизглажда се, така че може да се въздейства дори и при начална степен на целулит да поизгладите кожата. Изобщо подходяща е при всички състояния на отпускане на кожата. Трябва да видим една реклама, продължаваме след това. Кожухарова и Юрлин Горанов си говорим за една изключителна процедура, която може да замести лифтинга, както се оказва. Това прави изключителна, стягащ, конкуриращ такъв ефект, но аз се притеснявам от усещането. Ти ми каза, че леко като че затопля. Възможно ли е изгаряне на кожата? Абсолютно не. Това е една много безопасна процедура. Всичко се така основава на безспорно технологията, за която е помислено как да бъде най-комфортно за пациента. Хем да се постигне един максимален успех, хем да бъде максимално безопасна. Самия апарат има вграден датчик за отчитане на температурата. Така че когато се достигне едно по-високо ниво на въздействие на кожата, тя се загрее повече, апарата спира да пуска импулси. Така че няма как да получим такова изгаряне на кожата. Това, което ще усеща пациента по време на процедурата, е едно леко затопляне на кожата, на границата на леко парване. Има някои точици, където по-близо до кожата минават нервни окончания. Там съответно има едно леко бодване. Но това е единственото Ти с по-дебела и по-груба кожа. Аз ще питам в Тони дали са били такива усещанията и ти ще ми кажеш. Все едно си на плажа и си печеш лицето. Това е. Ти си с дебела кожа, Белиен. Тя затова не ти обвисва и нищо не ти става, защото мъжете има плътна кожата. Така. Тони, кажи, моля те, мила ти, какви бяха усещанията ти, като си направи процедурата? Ами, доктор Кожухарова е права, че има няколко точки, които повече така са по-чувствителни. Ето тук. Не говориме за G-точките, нали? Бяха чувствителни. Ето тук слепоочията, ето тук под челюстта долната. Да. Обаче то си беше приятно. Не е нещо, което нали, да не може да се търпи. Въобще няма някакъв дискомфорт, няма изгаряния. Защото аз на другия ден, когато направих тази манипулация, бях при тебе. И ако нямаше никакви последствия по кожата ви... Не съм забелязала нищо да имаш наистина по кожата. То няма и как да забележиш, то няма нищо видимо и въобще нищо не се е случило. Може би някакви такива временни зачервявания. Няма поражения. Въобще много е приятно даже. Обещаваш ли да опиташ? Обещавам да опитам. Защо е разграфена, Тони, така? Чакай, че сега погледнах. Това е... значи,
когато преди да започне процедурата, се слага една така наречена решетка, се отпечатва върху кожата. Във всяко квадратче се поставя този накрайник, който виждате. За да не се пропусне място. За да не се пропусне, място. Да. Има си схема на така третиране, в зависимост от това дали е лице, дали е друга част на тялото, дали е очи. И се следва една процедура, един протокол, нали, който си е стандартен. Така че, за да се постигне един наистина максимален ефект, тук се слага гел, който да е контактен, за да може да се направи най-така добре процедурата. И виждате накрайника, това е пластината в края, която докосва кожата, за която говорихме, която има също система на охлаждане на крайника, така че в началото, когато се допре до кожата, е хладна, след това се отдава импулс, който загрява по-дълбоките тъкани. Импулса не се разсейва в страни, той се ограничава само там, където е пластината в тази площ, така че не може да се получи изгаряне. В края на всеки импулс отново се включва фазата на охлаждане, така че да е максимално комфортно за пациента по време на самата процедура. Да, Тони, ти съвсем скоро си е направила всъщност и едва ли има нещо вече ефект, но виждаш ли нещо, някаква промяна? Имам перфектна кожа, Гала. Вече? Има ли наистина вече ефект? Перфектна кожа имам, Гала. Перфектна кожа. Чуваш ли ме? Тони, много добре те чувам, просто мълча, защото не мога да разбереш. Гуваш ли се? Разбрах, че във времето се вижда ефекта. Ти сега си я направи преди... Кога бяхте при нас? Да ти кажа честно, ето тук, понеже имам бръчка на гнева, нали? Да. Тя като че ли доста стана мъничка, в смисъл... По-плитка. Почти не се вижда. Да. Това си е направо ефект. Ето тук над веждите също, аз никога не съм слагала ботокс или каквото и да било. По същия начин станаха по-плитки тия неща. Не знам дали си шалам, но категорично има видим ефект за мен. За толкова кратко време. Орлина, ти кога, тъй като при теб все пак е било преди 2 години, кога забеляза ефекта и въобще другите забелязаха ли? Много субективно. При някой по-бързо се наблюдава ефект, при други малко по-късно, но общо взето между 2-и и 6-тия месец. Нали, там пика на самата... Пика на самия ефект. Това е времето да се произведено в колаген. Да, има нужда от време да се оформя. Зависи от възрастта, от кожата, както казваш. Някои имат по-твърда кожа, по-тежка, други имат по-нежна кожа, по-плитка. Така че за всеки е много субективно, но до 6 месеца ефектът е забележим и той е уникален. При 30% от пациентите се вижда веднага, при останалите е нужно време, нали, да се разгъне крайния резултат. Ето сега мога да видиш аз как съм разграфен там. Ти си разграфен, без разграфяване не може да мине. Не може, мило, не може. Така. Трябва да се следи контура на лицето, всичко да е... Да, разбрахме всъщност защо. Има ли противопоказания? Има ли хора, при които не може да бъде направено? Има ли сезон? Обикновено тези процедури се свързват с... Знам, че не могат да се правят лято, слънце. За този безоперативен лифтинг няма сезонност. Може да се прави лятото, зимата, през всеки сезон. Наистина няма проблем. Няма значение от типа кожа. Фототипа на кожата също няма значение. Но има някои пациенти, които, за съжаление, не могат да направят тази процедура. Това са пациенти с пейсмейкър, с метални импланти в тялото, скоби, пластини, пирони, с някои автоимунни заболявания, ракови заболявания, разбира се, не се третират, но това са неща, които се обсъждат преди... Точно така, да. Обсъждат се и прави се подробна консултация преди самата процедура, за да се прецени дали даден пациент е подходящ или не и тогава се пристъпва. Това, което Орлин каза, че е много важно как живеем, как се храним, сигурно съм, че е така, за да направим по-траен ефект. Има ли още друго, тъй като още нещо, което можем да направим, тъй като говорим за колаген, ако взимаме добавки колагенови, може ли да по някакъв начин да удължи ефекта на процедурата? Може да се удължи ефекта на процедурата с всичко това, което казвате. Разбира се, трябва да водим и здравословен начин на живот, да се грижим за кожата и след самата процедура. Има и още един апарат, който спомага да се удължи ефекта от тази процедура, на този безоперативен лифтинг във времето. То е един лазер, който се прави на месец и половина. Поддържаща процедура, и да, той също стимулира колагена и по този начин се удължава действието на този безоперативен лифтинг и може да е повече от 2-3 години според типа кожа. Индивидуално е, разбира се, но е възможно. И това е като изглеждаш пък толкова хубаво, ми се иска да те виждам непрекъснато. Слава Богу, ще се случи и тази вечер. Не, и тази вечер имам предвид не лично, ще те гледат всички в етажна собственост, защото участваш днес. Аз да ти кажа, днес с Милица Гладнишка правите дует. Много е готина. Много е сладка.
много страхотна актриса и страхотна певица. А и много интересен епизод.